И здравейте, хора! Днешното видео ще отворим лъбово, като тичах до ревчето. Даже още не съм се съблякал. И сега ще го отворим на видео. Така. Оф. Не! Не! Стига. Добре, отворихме го поне. Някъде. Така. Ето го, лъбовото. Не. Картичка няма. Хайде да видим. Точно това, което не исках. О, не. Стига. Хора, това е... Хора, това е вярно. Този мит е верен. Нали, това е точно, което не го исках. Вижте го. Мисъл, наистина очите му се местят. Смисъл. Добре, хора, ако ви е харесало видеото, абонирайте се, но аз не исках това. Това, мисля, че ето това. Аз него не го исках. Картичката е ето тази. Така че да, чао!